Третото издание на фестивала започва днес и ще продължи до 22 октомври. Събитието ще доведе у нас световни имена от света на киното и литературата и ще включва двойно повече филми, 90% от които ще са национални премиери, както и тройно по-голям брой прожекции и специални събития. Фестивалът ще започне със специално откриване, музикално и светлинно шоу, както и с премиера, която ще бъде изненада. Журито е в звезден състав, внучката на гениалния Чарли Чаплин и правнучка на Нобеловия лауреат Юджин О'Нил Киира Чаплин. Един от най-продуктивните и награждавани европейски филмови композитори Бруно Куле. Изтъкнатата италианска сценаристка Дориана Леондев и българския режисьор и продуцент Илиан Джевелеков. За първи път ще има конкурсна програма, съставена от 8 филма на световни имена, като София Копола, Фолкер Шлондорф, Джеймс Грей и други. Победителят ще бъде награден със специална статуетка на церемония, която ще се проведе на 14 октомври в зала 1 на НДК. Публиката ще се срещне и с носителя на Оскар, Златната палма и десетки други награди, немския режисьор Фолкер Шлондорф. Посетителите ще могат да видят селекция от най-добрите му филми, посветена на творчеството му. В продажба са и билетите за един от акцентите в програмата на фестивала. Навръх 80-годишния юбилей на зала България в петък, 13 октомври, там ще се проведе специална прожекция на Дама Пика, новия филм на руския режисьор Павел Лунгин. Зрителите на фестивала ще се докоснат още до документални и анимационни филми, партита, перформанси, дни посветени на различни култури, включително италианска, холандска, руска, френска и японска.